Здравейте, приятели! Аз съм Дари Коин и сега ще реагираме на суши евента. Така, сушитата са като стар дроповете. Ето вижте, васаби. Васаби способностите, мисля, че са много яки. Ето вижте така, илюстрацията как ще са си. Ето легендарното суши, много яко. Сега изображенията, да видите ето ги новите скинчета, между другото. Ето и Джейонг. Това вече са го пуснали в шопа, ама няма да се го купя. Ой, аз пък. И също така искам да благодаря за всичките тези гледания на моето видео. Много ви благодаря, бе, хора. Имаше и Мелди, която дойде в нашия клуб. После се отписа, ще чака сигурно един час, видя, че Дари Кой не е на линия и се отписа, ама трябваше да остане. Също така, аз съм виновна, не е Мелди, нищо не казвам. Но просто може да изчака. Аз ще разглеждам акаунти на видео, който иска просто да се присъедини към моят клан. Казва се Царството. Гледайте миналото ми видео. Чухте ли, хора? И може да ви разгледам акаунта. Няма да ви разглеждам скинове, защото се стане прекалено дълго, да разглеждам други неща. Така, нека да се върнем към темата. Ето вижте как ще изглежда новият броулър Казе. О май джи! Ето това ще е малко така. Тук сега New Brawler. Тук Казе ще е първият по рода си Legendary Brawler. Ето. Ултра легендар, каже, не е легендар. Тук тя ще се превръща в нинджа, а тук в гейша. Когато ще е в формата на нинджа, ще е по-силна, а когато е в гейша, ще има кръгчета, къде се даш. Не, когато беше. Ама просто една гейша, какво може да направи. Ето го и Джейонг. Така. Но яко. Много искам да спечели този скин на Кенджи. Вижте колко е як. Омайджи. Яки са, много яки. Гледайте ги. Много ме кефят. И това за днес.